Здравейте хора, здравейте хора, аз съм Димитър и в днешния клип аз ще играя Майнкрафт. Ако искате да гледате още видеото на Майнкрафт, потърсете канала ми Митко 2006 Тамболиев. И то тук аз съм говорил още в началото. Не ми е много хубава къщата, мисля скоро да се я променям. Това ми е къщата. Така, фермата ми, където почти са пораснали картофите, червенецко е тук, картофи, по-скоро моркови, червенецко и пшеница. И аз съм близо до село, това ми е хубаво, защото там винаги обирам каквото е пораснало, но сега като гледам е пораснало само малко моркови. Тук фермата е най-голямата, защото почти нищо тук не расте. Много бавно растат тук морковите, картофите и каквото съм засял друго. Направил съм някои промени на селото. Също така, тук също е голяма ферма, не расте много. И картофите почти също не растат. И това е ядно. И кой тук също има ферми, които съм ги посадил, тук съм обрал всичко. Някои неща. И сега сигурно ще отивам да копам, защото нищо до някакво да правя. И фермата. Пораснали са малко пшеница. Да посадим. Така. Както видите, умея да правя бързо нещата. И е време да копаем. Всичко ми е железно, бойник също. Направил съм си дълга пещера. Също. Ето виждате колко е дълга, считай, че и натам вече е много по-дълга. И виждате, че тук съм покопал, защото тук има лава, също тук и затова съм почнал ето тук да копая. И съм... Почти едно чупане ми е деляло от желязото. И така. Да продължаваме. Така, взехме си малко камъни. И като се върна в къщата, ще ви покажа какво съм намерил и колко съм намерил какви неща. Намерихме въглища, но те няма да ми трябват, защото имам доста.
Още желязо. Хубаво е, че намерям желязо, защото то ми трябва все пак. Не да спая железни работи и такива, просто защото е много важно желязото. И аз почти винаги намирам, сега имам 19. Намерихме червен камък. Супер. И въглища. Явно сме близо до лава. Това не е проблем за мен. Но както виждате, кирката ми почти се щупи, но аз намерих още желязо. Да се пием. И намерихме още въглища, които не ни трябват. За пореден път намеряваме въглища. Ако вие играете тази игра Майнкрафт, може да се запознаем, да си направим собствен сервер и да играем в него. И както виждате, кирката ми се щупи и сега трябва да се върна в къщата. И по-добре, защото може да е станало нощ, и ще ви покажа какво съм открил в съндъка ми. Честа. Както виждате, е много хубава пещера, защото намерям много надолу, добирам също диаманти, намерям желязо, злато имам, червен камък, какво друго, сега ще ви покажа. Я видим, в фермата добре нищо не е пораснало. Сега е време да изпечем това желязо. Ето, вижте, в съндъка имам 9 диаманта, 21 желязо и злато 6. От червения камък имам 2 стака и 40, една кофа и каменни неща. Време да поберем и 3 стака, yes! И 3. Добре. Така, сега да вземем малко желязо и да се направим кирка. Упс. Взех грешка. Така. И сега да видим какво става тук в приселените. Или е прасно нещо, сега ще видим. Ето скоро ще става нощ. Набързо ще погледнем. Бе, ще проверя сам тук, защото и после ще проверям, когато се наспя. Добре, сега да приберем храната. Ей, сега ще спим. И е време. Добре, отиваме по селените, първо да приберем тези чуть-чуть за камъка.
И тук проверяхме фермата вече. Видяхме, че са пораснали няколко моркова. О, тук са пораснали много. Супер. Пшеницата също е пораснала. Моркови още. Тук фермата също е пораснала. Супер. Картоф също. Супер. Извинете за това, хора. Туалетът ми прави така. Добре. Още картофи не бях ги завлезал. Но се радвам, че ги видях. Добре, да проверим в горните ферми какво е станало. Добре, тук почти са пораснали някои. Тук също. Да поседим и тук. Така. Доста посаждаме, супер. Малко картофи. Добре, супер стана. И аз мисля, че вече да се връщам, защото тук няма какво да правя. Във фермата мисля, че ми е пораснало нещо. И събрах доста пшеница, 13, радвам се. Добре, почти е пораснало червеното цвекло, морковите и една пшеница почти. Упс, това трябва да направя. Доста железо, супер. Почти съм събрал един стак, това е доста добре за мен. И почти съм събрал един стак червено цвекло и един стак хляб. С ябълките нямам напредък. Морковите имам доста напредък. 3 стака 41 моркови. Също така печени картофи, един стак 24. И желязото е напълно готово. Добре, имаме 48. Сега какво да правим? Какво пораснало? Упс. Добре, мисля, че ще отида да поразгледам малко селото. Да видя селяните какво правят. Така. Но аз и сега ще спирам клипа. Супер. Добре, той селяни иска това. Не мога да ти го дам sorry pitch. Упс, същия пак. Ама те са еднакви. Добре, видяхме всичко. Фермите сигурен съм, че не е пораснало нещо. И сега се прибирам в къщата. И ще спирам клипа. Това беше, хора. Ако искате да се абонирате за канала ми, го казах.